казвам Иван Христо Пукнев и живея в Торонто и това е в канала. И чая фигурин ми много помогна. Аз от 12-14 години бях много дебел и ядах много. И много ми се ядеше и не можех да спра, само това ми беше желанието. И като взех да пия този чай фигурин, много ми помогна и вече не ми се яде много и съм останал някак към 16 кг. И много хубав чай и така, и съм много доволен от чая. И ми хареса, и ми помогна.